Всяка спечелена точка е път и по-близка крачка към победата. Невъзможните удари стават възможни само тогава, когато имаш правилната подготовка. Както при тениса, когато си правилно загрял, така и при бизнеса, когато си начертал правилната стратегия. Разбира се, да си номер едно е базова мотивация, но не трябва да бъде самоцел. Моето хоби е тенисът, като играя от 10 годишен. Аналогията с бизнеса е необходимостта да имаш ясно дефинирана цел, разбира се, правилната стратегия и план за действие за самата реализация. Казвам се Евелин Панчов, на 35 години, бизнес развитие в семейната компания Мединамет. Мединамет е основана през 1991 година. Мединамет е сред най-големите вносители за гуми в 4 основни сегмента. Гуми за лекотоварни, тежкотоварни, агроиндустриална техника. Ние работим в 4 основни индустрии: търговия, услуги, рециклиране и производство. Началото беше интересно и забавно. 90-та година започнахме, стартирахме с резервни части и след това се пренасочихме към търговия с гуми. После започнахме регенериране и така развихме тази нишова дейност регенерата. Познавам бизнеса още от дете. Идвах тук да работя всяко лято през летните ваканции. Това ми даде ценен опит и възможност да познавам всички етапи на производствения процес. Тази компания е моя емоция, тъй като е част от нашето семейство. През 1991 започнахме с 5 служителя, а вече са над 280. Годишният оборот на компанията, реализиран през 2022 година, е 98 милиона лева оборот. Аз специално съм удовлетворен от това, което съм постигнал, но имам предвид, че аз не съм го постигнал сам това нещо. Семейството винаги е било около мене. Нашите служители също са участвали много сериозно в развитието и без хората никога не може да постигнем това, което сме постигнали. Аз се присъединих към компанията през 2010 година, като стартирах с дигитализацията, в частност изграждане на онлайн магазин за търговия на гуми. Работейки в семейната компания, никога не съм бил ограничаван за идеите, за активностите, които съм предлагал. И разбира се, в самото начало съм реализирал и грешни предложения, грешни идеи. Мога да в момента да споделя, че през далечната 2011 година отворих компания и сервиз в Испания, в Барселона, което от днешна гледна точка определям като не толкова успешен проект. И опитът и образованието са изключително важни в бизнес. Не мога да сложа предимство нито на едното, нито на другото. Те върват ръка за ръка. Необходимите качества за съвременен предприемач е да има аналитично мислене, да има креативност и разбира се много добре да борави с данните. Намираме се на територията на производствената инфраструктура на Мединамет. Това е производство регенерат за тежкотоварни гуми, студена и топла технология под нашия собствен бранд Ремедина. В допълнение, гумите регенерат спестяват до 135 кг CO2 емисии за направата на нова гума, което разбира се е един значим и зелен ефект. През годините успяхме да надградим и продължаваме да надграждаме партньорство с водещите световни производители на гуми като Мишлен, Goodyear, Continental, Yokohama и други. Горди сме, че от 8 години сме ексклузивен партньор на Мишлен за тежкотоварни гуми на българския пазар. Гумата зад мен е с най-големия размер 40х57, която е с тежест 5 тона и товароподемност 50 тона. Приложението на гумата е за тежката минна индустрия. Да си второ поколение предприемач е от една страна емоция, но от друга страна много дълбока отговорност. Защото за нас второто поколение е необходимо да задържим и да надградим компанията за бъдеще. Съвета, който бих искал да дам на Иво е, че прекаленото бързо израстване на компанията
е еднакво вредно с прекаленото забавяне на компанията, на развитието. Личната ми цел и на моят екип е да създадем устойчив бизнес, който да отговаря на критериите на бъдещето. Общо между здравата гума и устойчивия бизнес е именно, че здравата гума се адаптира към различните приложения на експлоатация, така и устойчивия бизнес се адаптира към различните предизвикателства. Ние сме модерна компания и гледаме към бъдещето както на бизнеса ни, така и на природата. Затова сме и съоснователи на компания Ecomediana Recycling за 100% механично рециклиране на излезли от употреба гуми. Иновацията ни доведе до спестяване на близо 4320 тона емисии само за 2022 година. В свободното си време обичам да прекарвам и отделям за моето семейство. Разбира се, да спортувам, да съм сред природата и да пътувам. От моята позиция, създавайки добавена стойност за семейния бизнес, не съществува времево понятие работен ден. По-важното е да намерим правилния баланс между бизнес и семейство.